Добър ден, добре дошли на моя YouTube канал. Аз се казвам Йоана, аз съм преводач и полиглот, работя тук в Щатите и продължавам да регистрирам за вас тези видеота, които наричам двуезична терминология STAT. Благодарение на тази терминология споделям с вас всички думи, които започнах да уча преди 10 години, когато започнах да работя като медицински преводач. Това е основна базова терминология, английски и български език. Надявам се да ви бъде полезна. И на английски. Hello and welcome back to my YouTube channel. My name is Joanna. I am an interpreter and a polyglot. I will be your interpreter. Today I will interpret everything you say and keep it confident. And I'm joking, guys. It's just automatic to make the introduction like that. In this video of today, I'm gonna repass about 30 terminology in Bulgarian and in English for our STAT. About 35 or so, I believe. You should know all these words because of the previous videos that we created. However, we're gonna repass it. Започваме. Корем, абдомен, корем, абдомен. Акне или пъпки, it's acne. Акне, пъпки, it's acne. Линейка, амбуланс, линейка, амбуланс. Анкъл е глезен, анкъл глезен. Анус е анус на български. Arms, ръце. Arms, ръце. Arthritis, it's arthrit. Arthritis, arthrit. Beard, брада. Beard, брада. Bedpan is куку или гърне. Bedpan, куку или гърне. Бладър е пикочен мехур. Бладър, пикочен мехур. Blind, сляп. Blind, сляп. Bottle is бутилка. Bottle, бутилка. Brain, мозък. Brain, мозък. Calf, прасец. Calf muscle е прасец. Cashier е касиер. Касиер или касиерка. Cashier. Cast, гипс. Cast is гипс. Check-in е регистрация. И също се използва и check-in в България. Казваме, отивам да правя check-in. А всички знаят какво означава check-in. С изключение на бабите, разбира се, но на бабите това не им трябва. Бузи, чикс. Бузи, чикс. Chills. Хладни тръпки или студени тръпки или изтръпвам. Chills, хладни тръпки. Circumcision is обрязване. Circumcision, обрязване или да съм обрязан. Claim, въпрос или иск. Claim, въпрос или иск. Здравна застраховка. Health insurance. Здравна застраховка. Health insurance. Ваксин е ваксина. Ваксин, ваксина. Confidentiality, конфиденциалност. Confidentiality, конфиденциалност или в тайна, или ще си остане между нас. Contact lens, лещи, контактни ленти. Ленс е лещи, контактни лещи или контакти ленти или ленти за очи. Copay е
плащане, допълнително плащане или вашата порция от заплащането. Дендров е пърхот. Дендров, пърхот. Database, база данни. База данни, database. Дайпер е памперс. Дайпер, памперс. Driving lessons е шофьорска книжка. Driving lessons, шофьорска книжка. Ушна мида, ерлоб. Ерлоб, ушна мида. Бърза помощ, emergency room. Бърза помощ, emergency room. Eyebrow, вежда. Вежда. Очила, it's eyeglasses. Очила, eyeglasses. Eyelid is клепки. This portion here, eyelid, клепки. Eyelashes, мигли. Клепки and мигли. And then we have eyebrows, вежди. First aid е първа помощ. First aid, първа помощ. Имаме аптечка за първа помощ в колата. В България ги имаме тези аптечки. It's a first aid bank or a small pharmacy bank that we have in Europe. И това е всичко от мен за сега. Благодаря ви, че бяхте тук. Това бяха около 30 термини, които може би трябва вече да знаете след тези 18-19 видеота, които направихме. Надявам се това видео да ви хареса. Ако ви хареса, можете да ме поддържате, като натиснете харесва ми или да ми напишете коментар или нещо хубаво по това видео да ме зарадвате. А също така, ако има някъде грешка да съм направила, можете да ме коригирате по това видео. Благодаря ви. Thank you guys for being here. Това беше всичко. This was everything from me. That was the video for Bulgarian bilingual static medical terminology. Bye bye.